Здравейте, риби! Добре дошли в канала. В това видео може да гледате вашата седмична астрологична и таро прогноза за периода 24 до 30 август 2026 година. И ако искате да си запишете лична консултация с мен, може да го направите на имейла, който виждате на вашите екрани, или директно да си закупите такава на линка, който може да намерите в описанието на това видео. И в този случай аз ще се свържа лично с вас. През тази седмица има само две нови астрологични събития. Едното е пълнолунието в Риби, което се случва на 28 август в 7:30 сутринта и за него си има посветено видео тук в канала в секция на живо. Другото астрологично събитие е ингресията на Меркурий в зодиакалния знак Дева и то ще ни влияе 2 седмици от 25 август в 2 часа и 5 минути след обяд. Тогава започва до 10 септември, когато в 7 часа и 30 минути вечерта ще спре да ни влияе точно този транзит и транзита преминава в Меркурий преминава в Везни. През тези 2 седмици този транзит ще изостри вашата нужда от партньорство. И тези от вас, особено тези от вас, които си нямат партньор в живота, ще изпитат нужда да излизат повече, ще изпитат нужда да се запознават с повече хора, да комуникират с повече хора, да се покажат като цяло пред света и да покажат тази отворена енергия с цел да привлекат някой, който може да стане част от вашия живот, без значение дали става въпрос за интимни или бизнес взаимоотношения или просто едно приятелство. Тези от вас, които вече са задоволени от гледна точка на взаимоотношения, имат си всичко, и колеги, и бизнес партньори, и приятели, се очаква едно много силно разбирателство в всякакъв вид взаимоотношения през тази седмица. Тази седмица, не само през тази седмица, извинявайте, но през целия транзит. Също така през транзита вие, риби, ще може много добре да виждате резона в различните гледни точки и поради тази причина ще ви е много трудно да взимате която и да било страна в някой спор. Таро картите за вашата седмица са императрицата под влияние на рицар жезли и 7 меча. Много интересно се подреждат картите при вас тази седмица като естество. Би трябвало да бъде много спокойна за вас и седмица, в която ще може да си поемете дъх, да си дадете 1, 2, 3 или цялата седмица почивка, да се отдръпнете от вихъра на събитията, от хаоса, който може би цари на работа или от хаоса, който цари в личните взаимоотношения, да се отдръпнете от тази стресова ситуация, за да може да прецените как да действате от тук нататък и това отдръпване ще благоприятства много добре за създаването на план в дългосрочно бъдеще. План, който може да се развива в дългосрочното бъдеще и този план предимно ще е насочен към угода на хората, които ви интересуват. Това го виждаме в сблъска на елементите между 7 меча и императрицата. Това е едно състояние, в което удовлетворявайки вашия интимен партньор, удовлетворявайки вашите деца, членове на семейството, ако щете дори и колеги, ще се почувствате и вие удовлетворени и също така ще натрупате ценни точки в вашето реноме и репутация, правейки точно тези филантропски, грубо казано, деяния. И тези действия от ваша страна ще ви накарат да се почувствате изключително удобно в този момент и в бъдеще добрините, които сте направили през тази седмица, няма да останат незабелязани и ненаказани в положителния смисъл на думата. Най-малкото, правейки добро на хората около вас, ще привлечете хора, които искат да бъдат част от вашия живот, в случай, че имате тази нужда от обвързване през тази седмица. Тук обаче се появява и един персонаж, виждаме го при рицаря жезли. Това е човек, който има много силен интерес към вас в случая, само че вашето отдръпване
за ден, 2, 3 или там колкото ви позволяват обстоятелствата, няма да позволи на този човек напълно да покаже и разгърне интереса си към вас и може да започне да го губи леко и да почне да се насочва към някакви други свои цели. Примерно, човек, който проявява романтичен интерес към вас, само че вие в момента разрешавате сериозен казус на работа и сте си взели ден-два почивка и размишлявате или пък се договаряте, този човек почва да губи интерес към вас и насочва интереса си към някой друг. Това е само за пример. Тук не трябва да се чувствате като губещи обаче, тъй като архетипа на рицаря жезли, той следва само това, собствения си интерес. И днеска вие представлявате интерес за него или за нея, утре може да е някой друг. Така че това е човек, на когото не може да се разчита, човек, който представя или предоставя, ако щете, само временни варианти за бъдещето, не е нещо, на което можеш да стъпиш, не е нещо, на което можеш да си да построиш основа за живота. И в дадения случай, поне за момента, ако започват да ви се получават взаимоотношенията, приемете го най-добре за някаква мимолетна авантюра, поне за сега, отколкото да влагате прекалено много надежди и емоции в тези взаимоотношения и по-нататък да се окажете разочаровани. Това е вашата седмична прогноза, риби. Надявам се да ви е била приятна и интересна и се надявам да се видим следващия път. До тогава!